Изпълнителна агенция проучване и поддържане на река Дунав поддържа участък с дължина 471 км, който е един от най-трудните участъци в корабоплавателно отношение. За гарантиране на необходимите дълбочини и безопасност на корабоплаването се използва специализирана апаратура и плавателни средства. Специализираният хидрографски кораб «Дунав-1» разполага с модерна хидрографска апаратура и лазерна система, които служат за визуализация и заснемане на дълбочините в речното корито, както и за създаване на 3D модел на терена по протежение на брега, островите и заливите. По този начин се дават насоки за състоянието и изменението на корабоплавателния път в българския участък на река Дунав. Специализираните уреди осигуряват възможност да се проследяват хидроложките и морфологическите изменения и движението на седиментите, които обикновено са причина за образуването на прагови участъци по реката, представляващи основен проблем за корабоплаването по река Дунав. Многолъчевият ехолот, с който разполага хидрографния кораб Дунав-1, позволява нагледна 3D визуализация и заснемане на речното корито чрез ултразвуков сигнал от дъното на водния басейн към мониторите в кабината на кораба. Благодарение на многолъчевия ехолот, експертите хидрографи успяха да видят потънали преди близо век плавателни съдове в българския участък на реката. Съвременната апаратура, монтирана на катамарана Дунав-1, осигурява надежна проучвателна, мащабна и навременна геодезическа хидрографна информация. Получените измервания допринасят за обновяване и допълване на електронно-навигационните карти в общия българо-румънски участък на река Дунав.